sports. It's in the game. Снимам на FIFA. Да покажа отбора ми, но няма да снимам цяло видео. Ако искате да ме последвате в TikTok, се казвам Божидар. Само. Така. Така, ето сега ще ме зареди. Ето в отбора. Хората е просто напухнати. Вижте ми отбора в FC. Това някой може ли да го победи? Мисля ето този да смени команд. И Лев и Яш да ми някой друг на врата, но не знам какви врата е. О, никакъв шанс. Кой друг да варди. Добре, и чао.